Тук вече е за снимане. Тъй, внимай, че това е много големо. Ето къде си изкалял, пича. Това вече още ще ходим с коланите ми се струва. Не виж дето работи ли това? Не виж дето работи? Покажа ли? Това е хубаво. Само удобно минава връзка. Значи е добре. Какво правиш? Мисля да пусти Евгений да ме дознаква на град, как няма. Той не каза на дясно, наляво, не така, че натам било пътека. Значи натам е за мотористи. Трябва да купим една стойка за телефона да го слагаме да снима. Днеска поне е доволно, намерихме за сега. Малко. Трябва да се окопаме и да има фрукти! Ти много искаш да го окажеш в телевизията. Защото тук израпана само е добре. Аз назад от този къде ги идем, като прави дъжда. От дружба там отстрани под тръбите. Нагоре имаше черен път някакъв. Да си беше пояка, но като трекнаме, той почеше въртигата. Но се качи само назад. Ванката Иванов ми разправяше, че едно време там е ходил на лов. От дружба, къде е сега. Правиш бе? Това най-го шантовата нещо. Или просто ще пробва да видя, че излезе на бавни върта. Не знам, ако искате пътя, защото връщаме както да мокнем, да се върнем. Да, ама не, мисля, там е... Нека е друга спогодка. Ако искате, мога ходя на Люлин по рекичката, че там дори да завалите